Благой получи празно пространство, добър пас към Димитър Рангелов. Ще стигне Митко до топката. Излиза да го пресреща Хараламбус. Добър финт на Рангелов. Центриране! 1-0 за България. Ивелин Попов открива резултата в 8-та минута на този матч. Ивелин Попов, какво добро начало за българския отбор. Изключително действие на Рангелов, който успя да излъже бранителят на Кипър и поднесе топката на главата на Ивелин Попов, който нямаше как да сбърка от тази позиция и вече е 1-0 за България. Чудесно начало, 8 минута на този двубой. Какво по-хубаво от това да поведем срещу Кипър. Чудесно тръгна този матч. Знаехме, че Кипър ще имат проблеми в защитата. Ето още веднъж по какъв начин Рангелов финтира и веднага, без да се бави, достави топката на границата на вратарското поле, където много добре пласиран Ивелин Попов я насочи във вратата. С глава имахме и късмет малко, разбира се, тъй като топката се удари в левия стълб на Юргалидис и след това влезе в мрежата. Чудесно начало за българския тим. Ивелин Попов се разписва за 4-ти път с националната фланелка в неговото 9-то участие. И изключителна груба тактическа грешка. Стиляне, браво бе! Няма засада, Велизар Димитров. Макриев иска топката, получава 2-0! 2-0 за България! Димитър Макриев отбелязва първия си гол с националната фланелка в 94-та минута. Ето, че логиката възтържествува. Тя всъщност си беше такава през целия матч, но вече можем да дишаме спокойно. България ще спечели този двубой и се връща в битката за едно от първите две места. Изключителен Стилян Петров, невероятно.